През последните няколко години Царевицата се превърна в една от най-предпочитаните и атрактивни култури за земеделските производители. Причините за това са повече от ясни – високи добиви заедно с добра цена. 2022 година обаче беше изключително трудна за земеделските стопани и то не само заради неблагоприятните климатични условия, но и поред други фактори. В подобни моменти е от особено значение стопаните да имат партньор, на когото могат да разчитат. Довереният партньор на земеделския стопанин Любомир Мартинов тази година е френската компания Суфле Агро България. Суфле Агро България е филиал на групата Суфле и отскоро е част от InVivo Group. Преди 5 години Суфле Агро България стъпи на българският пазар и успешно започна своето развитие, тръгвайки от Северна България. Днес продължаваме нашето развитие и в Южна България, като земеделските производители могат да се доверят и сами да се уверят в качеството на нашите продукти и услуги. На своите земеделски партньори предлагаме решения в различни направления, като семена от нашият бранд Суфле Сийц, Царевица, Слънчоглед, Рапица, както и семена Ечемик. Също така предлагаме решения, свързани с лисното подхранване. Днес на вашето внимание бихме искали да ви представим и да ви запознаем с стопанство на Булгафор ЕОД в лицето на Любомир Мартинов. Любомир Мартинов е управител на фирма Булгафор ЕОД, като земеделецът обработва 6500 декара земя на територията на град Казанлък и село Копринка. Традиционно всяка година Любомир Мартинов изпробва хибриди на различни семенарски компании. Тази година за първи път се запознава отблизо с топ-селекцията на френската компания, която предлага семена собствена генетика от най-висок клас. Въпреки трудната година от към климатични условия, липсата на достатъчно дъждове, суховей и условията на нашето стопанство, които не са много подходящи за отглеждане на пролетните култури, ние въпреки всичко успяхме да се справим с едни доста прилични добиви. Тази година за първ път пробвах хибридите на суфле, които се представиха доста добре. Много добра конкуренция на останалите семинарски компании. Постигнахме добиви от 900 до 1150 кг през тази година. Нашия район не е много подходящ за отглеждане на царевица, но въпреки всичко ние имаме изградено поливно поле, на което отглеждаме царевица. През тази година успяхме да направим 4 поливки на царевицата и на това се дължат тези резултати. Суфле Агро България предлага широк спектър от висококачествени хибриди от 210 до 530 по ФАО, като благодарение на множеството опитни полета в България и в чужбина, компанията има възможност да селектира и предложи истински работещи решения с висок потенциал, носещи рекордни резултати. Хибридите за пореден път доказаха, че са с висок добивен потенциал, толерантни са към засушаване и високи температури. Освен царевица, в стопанството си Любомир Мартинов отглежда още пшеница, ечемик, слънчоглед и бялтран. Суфле Агро България вече успешно реализира 4 технологии слънчоглед на българския пазар, като това са конвенционален, експрес технология, Clearfield и Clearfield Plus. Семената се заготвят изцяло в фабрики в Румъния и в Франция. Като тази година семената са обеззаразени с 2 фунгицида и оптиси. Това е бил стимулатор за по-добро вкореняване. Наблюденията ни от текущата година, която минаха, резултатите са повече от задоволителни и смятаме, че за бъдеще ще бъдат успешно реализирани на български пазар и като решение за български земеделец. За добрите резултати и в другите направления на компанията е разбрал и Любомир Мартинов. През следващата година се надявам да продължим ползотворното сътрудничество с Суфле, като се надявам да пробвам тяхните нови хибриди с слънчоглед през настоящата година. На своите колеги и партньори Суфле Агро България пожелава весели коледни и новогодишни празници. Повече информация за компанията може да получите на телефон 02 42 33 453 или в интернет на suflet.com.